Заповядайте да разгледаме. Господин Кисьов, какво е състоянието на пазара на сглобяемите къщи в момента в България? За хубаво или за лошо се запазва тенденцията от миналата година, т.е. клиентите отново питат за цена на квадратен метър. Тук отново аз отговарям дали искат къща за 5 или за 50 години, понеже един квадратен метър може да бъде направен и за 200 евро, може да бъде направен и за 600 евро. Отново казвам, какво влиза в този квадратен метър. Сега друга специфика е, че се появиха вече много фирми на пазара. Това обърква до голяма степен клиента. Гледат се едни картинки, които до голяма степен не са реални или не са направени в България. Би било полезно за клиента да пита колко действителни обекта има фирмата в България, какво е качеството. И другото, което ми прави впечатление, е, че клиентите започват да търсят все по-висок клас сглобяеми къщи, т.е. с по-добро качество, с повече материал и набляга се на качеството, което мен ме радва. Какви са най-честите проблеми във вашата работа в момента? На първо място е високата инфлация в Турция, което води до голяма степен до липса на работна ръка, понеже турските работници, с които работим, нямат този стимул да идват в България, поради простата причина, че парите, които печелят тук, нямат същата стойност в Турция. Това е един сериозен проблем. Бих казал основен в момента. Друг проблем в момента с митниците имаме, да кажем, имам камион, който е на границата в момента, чака над 10 дни за да премине, което също е един немалък проблем. Общо взето един след друг валят проблемите, има и други, но тези са сериозните, за които в момента се сещам. Става все по-трудно, но разбира се, това по никакъв начин няма да ни накара да се откажем. Все пак това е нашата работа, да градим къщи, да бъдем полезни на хората и заедно да живеем живота си. Искам да благодаря на нашите чудесни клиенти и на Стоян за това, че се довериха на сглобяеми къщи Кисьов, за това, че са едни от клиентите, които ни позволяват да бъдем днес тук заедно. Също, понеже благодарение на тях аз съм тук, както и екипа ми и всички ние, искам да благодаря на тях, да им пожелая здраве, щастие, любов, мир и всичко най-хубаво в новия им дом. С най-голямо удоволствие мога да кажа, че сглобяеми къщи Антон Кисьов ни беше препоръчана от моята сестра съвместно с нейният съпруг, които преди 2 години си направиха подобен тип къща. Когато ни обмисляхме какво да направим за нашето бъдеще и как да вложим нашия капитал, те ни посъветваха да се обърнем именно към сглобяеми къщи Кисьов. Доверихме му се, защото още при първата ни среща той излъчваше един голям позитивизъм, доверие, отношение и затова ние решихме нашия проект за къща да го пренасочим именно към него. Много сме доволни от целия екип, много работят хората. За около 10, днеска е 11 ден последния, вдигнаха къщата и всичко е на лице. Перфектно изпълнен план. Доверихме се, защото всичко това е последното, което може да се желае от фирмата. И това е друг тип къща с подсилена конструкция, повече метал, двойна изолация навсякъде. Да използвам момента да благодаря нашия чудесен екип с господин Халид, който е организатор, отговорник и управител на екипа, и на всички други клиенти, които се довериха на сглобяеми къщи Кисьов, които благодарение на годините ни позволиха да бъдем на пазара, да реализираме и нашите мечти, защото да правим къщи. Защото това е наше призвание, наша мечта и удоволствие за самия мен и моя екип да правим къщи, да бъдем тук и да помагаме на хората да изградят своя живот, дом и живот нататък. Също искам да използвам този момент да благодаря на архитект Николай Желев за това, че помага на моята фирма сглобяеми къщи Кисьов за бързината и отзивчивостта, с която изпълнява проектите към клиентите. Най-вече също, пак повтарям, за бързината, за това, че е винаги до нас. Желаем много здраве, късмет и съм още веднъж благодарен за това, че помага на сглобяеми къщи Кисьов. Господин Халид, на първо място много искам да ви благодаря за това, че работим днес заедно, за това, че се доверихте на нас като фирма, в която да работите
От сърце ви благодаря за добрата работа. И ние много ти благодарим и ние сме много щастливи, че работим заедно и съвместно. Искам да използвам вашите умения, тъй като сте над 25 години в бранша. И как бихте посъветвали клиентите? От какво да се пазят, какво да направят, какво би им помогнало в този процес като професионалист да споделите за аудиторията и за бъдещите клиенти? Най-важното е, разбира се, материалите. Забелязвам, че вашата работа е изключително професионална и държите на всеки детайл, което много помага за доброто име на Сглобяеми къщи Кисьов. Кое ви кара да давате такова качество на клиентите? Her şeyden önce bu bizim işimiz. Преди всичко това е нашата работа. Profesyoneliz ve sürekli bu işi yapıyoruz ve en ince detaylarını çok iyi biliyoruz bu işin. Аз смятам, че съм професионал в тази работа и за мен детайлите са изключително важни при направата на тази къща. Müşteri memnuniyeti çok önemli bizim için. Клиентът трябва да остане доволен, нали, в края, когато види процеса завършен. Имали ли сте някакви проблеми в работата, някакви специални изисквания? Има ли нещо, което ви прави впечатление изобщо на пазара в България, понеже за вас това е нещо сравнително ново? Müşteri istese de bizim görevimiz onu memnun etmek. Yani olabildiğince gönlünü yapmaya çalışıyoruz. Ами ние сме тук именно за да задоволим техните потребности, доколкото възможности силите ни стигат, ние се опитваме да им помагаме и да ги съветваме. За което ви благодаря. Çok teşekkür ediyorum. Biz de size teşekkür ediyoruz. Burada olmaktan da mutluyuz. И ние сме много щастливи да бъдем тук днес. И още нещо. Бихте ли споделили нещо за вашия опит в Турция? Знам, че виждали сме се, нали, у вас в квартал Картал в Истанбул, но бихте ли казали къде сте работили в Турция, извън Турция? Бихте ли споделили изобщо за вашия интернационален, международен опит в металните сглобяеми къщи? В много държави с много национални се Tecrübe срещаме. oldu tabii ki. Büyük firmalarla çalıştığımız için, farklı insanlarla görüştüğümüz için hepsi birer tecrübe oldu bizim için. С много големи Sizin хора, de с burada много olmaktan хора. dolayı biz rahatız yani. Да. С много големи фирми, с много хора сме се срещали, сме работили с малки, казвам, но тук сега се чувстваме спокойни, вика, че работим за вас. Ve işimizi de çok iyi biliyoruz. И си знаем работата перфектно, много. В кои държави сте били? Hangi ülkelere gittiniz? O 62 oldu. Birçok Avrupa, yani Afrika, Arap ülkeleri, Rus ülkelerinin birçoğuna gittim defalarca. 62 страни, т.е. голяма част от европейските, африканските страни, съветските републики сме ги обиколили. Това ме кара само да се възхищавам на вас и вашата работа. И още един път да ви благодаря за всичко, което правите. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Благодарим ти, да си жив и здрав, господин Кисьов. Да ви кажа и няколко думи за тази страхотна къща, в която сме в момента. Това е къща, която е с метална конструкция, изцяло метална конструкция, с каменна вата. Също отвътре има ОСБ обшивка и след това гипс картон, а отвън отново ОСБ и фиброцимент. Това прави изключително стегната, изолирана и смея да твърда едно от най-добрите решения за метална конструкция. Също тази страхотна къща е дело на архитект Николай Желев. Включва 3 спални, огромен хол с кухня и веранда. Също за тази страхотна къща имахме специфични клиентски изисквания, които бяха да бъде по-здрава, с повече метал, по-сериозна конструкция, по-дебели профили и възможно най-добрия вид обшивка, което я прави, може би, една от най-добрите къщи, които някога сме правили. Състои се от 3 спални, непреходни, баня с тоалетна и един огромен хол с кухненски бокс, което я прави много функционална, както за семейство, така и за всякакви други нужди. Господин Антон Кисьов удовлетвори всяко наше желание относно разположението на всяка стая и въобще целият проект за къщата. Този тип къщи има много предимства. Тази нашата къща е с метална конструкция, която я прави много здрава. Вътре има вата, която подпомага за изолацията и през зимните месеци, и през летните месеци, така че ние не съжаляваме за избора, който направихме за такъв тип конструкция за къща. С най-топли чувства аз и моят съпруг Стоян искаме да отправим един апел към всички млади семейства, които желаят и мечтаят за такъв дом, да се обърнат към господин Антон Кисьов. Тук те ще намерят разбиране, подкрепа и ще бъдат удовлетворени всички техни желания.
Много сме доволни от работата на господин Кисьов и от екипа, който ни се падна на нас. Наистина сме щастливци. Бъдете смели и инвестирайте вашите средства при правилния човек и в точното време. Господин Кисьов, това е един скромен подарък от нашето семейство. Искаме да изкажем нашите благодарности към вашата коректност, вашата точност и не на последно място, вашият професионализъм. Желаем ви светли, коледни и новогодишни празници и ви пожелаваме сърдечно да имате още много доволни клиенти през новата 25-та година. И аз много ви благодаря за доверието, за това, че ни избрахте и ви желая здраве, светли празници и всичко Благодаря ви, бъдете здрави! Благодаря ви. Благодарим още веднъж за всичко, което направихте за нас. И аз благодаря.